Стивън Тайлър е на разходка из Москва. Спира, за да чуе изпълнение на уличен музикант. Пленен от ритъмът, легендарният певец грабва микрофона и запява «I don't wanna miss a thing». Събралите се на около хора веднага се усещат кой пее и спадат в екстаз. Случката е заснета от десетки присъстващи със смартфоните им. Само за няколко часа клипът се превърна в един от най-гледаните в интернет. Аеросмит бяха в руската столица за концерт. Групата участва в празненствата по повод Денят на Москва. Това е третият гастрол на групата в Русия след 2007 и 2014 година. Песента, която Тайлър изпълни с уличния музикант, се появи на бял свят през август 1998 година. Тя беше и част от саундтрака на научно-фантастичният филм «Армагедон». Само месец по-късно, през септември 1998 година, песента заемаше първо място в американските класации. Сингълът се оказа и един от най-успешните в историята на групата.